Да се молиме Господ да не допусне некоо бедствие. Това може да означава човечите дървета. И може да погинат много. За Русия, защото там се водят направо военни действия, са загинали, са жертви. А хората казват, ние не искаме война, искаме тия хора да си отидат. И не искаме да живееме свободно и спокойно, не ги искаме. Това са някакви паравоенни формирования, които... И в Сирас има война. Еми, загиват хора, но пък министър на вътрешните работи е казал, че в България загиват повече хора, отколкото в Украина и Русия. Сега тия празници загинали 6 души от автомобилни катастрофи. И на месец в България загиват повече, отколкото в Украина. И това е пак проклетия. Нали, аз съм ми казвал от Кипър, като бе, 14 дни не видях една катастрофа. Тук като си хода до селото на 50 км, почти винаги има катастрофа. Какво става? Е, верно, там пътищата са малко по-хубави от българските. Тук и магистралите са в окаяно състояние. Вчера пътувахме там Пазарджик, изровено и така. Ами, ще се молим Господа да защити народа си и да защити и България от тия изсъхнали дървета. Не видях такава видението, нито едно зелена шумка. Значи, това е положението. Добре, да се изправим, да се молим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност и на това молитвено събрание да се съберем в Твоето име, Исусе, и вярваме, че Си дошъл преди нас, за да ни видиш, да ни срещнеш, да ни помилваш, да ни простиш, да ни утешиш и да ни изцериш. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодариме Ти, Господи, и молиме Те за нашата страна, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, градушки и други бедствия. Не заслужаваме, Господи, защото сме народ, който сме отстъпили от гарата, забравили сме вероучението, децата не могат да, и младите да чуят за Тебе. И тия нашите управници са като некоящните фарисеи, които не искаха народа да върви след тем, искаха да върви след тях. Ние те молим и тях да ги докараш до покаяние, за да не се събудят в огненото езеро. Господи, благослови ни и ни надари съзнание, мъдрост, разбиране, отвори ни умовете да разбираме писанията, знание, значението на Твоите думи да ни е ясно, за да можем да следваме Тебе, Господи, за да ни бъде добре. Дай ни Твоя мир да изпълва нас, домовете ни, църквите ни. Ти затова дойде и ангелите поздравиха овчарите с тия думи мир на земята между човеците, в които е Неговото благоволение. Помогни, Господи, в нас да бъде Твоето благоволение. Помогни ни да намираме Твоето благоволение, да го търсиме Твоето благоволение, за да имаме мир и да ни бъде добре на нас и на нашите ближни. Амин. Слава да бъде на името Ти. Ние те молим и за тия брати и сестри, които са ни помолили тази вечер да ги подкрепим в молитва там, където са по болничните легла, където и да са, докосни ги, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях, защото си Бог отблизо и Бог отдалече. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Да, може да се. Кажете някаква песен, може и от сионските. Кажете някаква по-хубава песен. Ваня, кажи някаква от сионските. От сионските някаква да изберем. Ами... Добре, сте дошли!
Ама 337 от другите. Не от тия. Защото тук 337 е Ей, възкръсна наши и спас. Алилуя. Кога ще пеем от сионски? От сионски. И после ще кажем. Христе ти знаеш моите желания, моите молитви слушаш ти, тебе известно моето страдание, моите съмнения и мечти. Тебе известно моето страдание, моите съмнения. Сионски песни пише, ама не са ли те? Не. Не са други. Ето тази ме, ето се паса, кога ме беносим, по кога ме беносим, по Бога да ши, и да се жена, Слава!
Като ни слушат, те си имат песнарки, отварят песнарките и пеят. Така ни казаха вчера и ни сестри. Кой номер? Ми кажете един номер. 283. 283. Напред върви. Той пътя ни скърне,
Излезе заповед от Цезара Август да се извърши преброяване по цялата земя. Това беше първото преброяване, откакто Кирини управляваше Сирия. И всички отиваха да се записват всеки във своя град. И така отиде Иосиф от Галилея, от град Назарет, в Юдея, в Давидовият град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода на Давид.
за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и очакваше дете. И когато бяха там, дойде и време да роди. И роди първородния си син. Пови го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. И на същото място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застане пред тях и Господната слава ги осия, и те се изплашиха много. Но ангелът им каза: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всичките човеци. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът, ще намерите младенет, повит и лежащ в яст. И внезапно заедно с ангела се яви множество небесно воинство, което хвалише Бога с думите: слава на Бога във висините на земята, мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Щом ангелите си отидоха от тях на небето, овчарите казаха един на друг: нека отидеме тогава в Битлеем, за да видим това, което е станало, както Господ ни изяви. И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосиф и младенеца, който лежеше в ясли. И като видяха, разказаха това, което им беше изявено за това детенце. И всички, които чуха, се очудиха за това, което овчарите им казаха. А Мария пазеше всички тези думи и размисляваше за тях в сърцето си. И овчарите се върнаха, като славиха и хвалиха Бога за всичко, което бяха чули и видели, според както им беше казано. След като се навършиха 8 дни и трябваше да обрежат детенцето, дадоха му името Иисус, както беше наречено от ангела, преди да е било заченото в утробата. Като се навършиха и дните на очистването, според Мойсеевия закон, донесе го в Йерусалим, за да го представят пред Господа. Както е писано в Господния закон, че всяко мъжко дете от мъж, всяко първородно дете от мъжки пол ще бъде посветено на Господа. И да пренесат жертва две горголици и две гълъбчета, според казаното в Господния закон. И ето имаше в Йерусалим един човек на име Симеон. И този човек беше праведен и благочестив и чакаше утехата на Израиля, и Святия Дух беше на него. На него беше открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Господния помазаник. И по внушението на Духа той дойде в храма, и когато родителите внесоха детенцето Исус, за да направят за него по разпоредбата на закона, той го взе от ръцете си и благослови Бога. Сега отпускаш, владико, слугата си в мир според своята дума, защото очите ми видяха спасението, което си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина, която да просвещава народите, слава на твоя народ Израиля. А баща му и майка му се чудеха на това, което се говореше за него. И Симеон ги благослови и каза на майка му Мария: ето, това детенце е поставено за падане и ставане на мнозина в Израил и за белег, против който ще се говори. Дай на самата тебе меч ще прониже душата ти, за да се открият помислите на много сърца. Тук беше и Ана, пророчица, дъщеря Фануилова от Асировото коляно, достигнала до дълбока старост. Тя бе преживяла с мъжа си 7 години след моминството си. И сега вдовицата
вдовица на около 84 години не се отделяше от храма, служейки на Бога с пост и молитва денем и нощем. И тя като се приближи в същия час, благодареше на Бога и говореше за Него на всички, които очакваха освобождението на Йерусалим. И като свършиха всичко, което беше според Господния закон, върнаха се в Галилея, в града си Назарет, а детенцето растеше, крепнеше и се изпълваше с мъдрост и Божията благодат беше на него. И родителите му ходеха всяка година в Йерусалим за празника на Пасхата. И когато той беше на 12 години, като отидоха според обичая на празника и като изкараха дните и се връщаха, момчето Исус остана в Йерусалим, без да знаят родителите му. А те, понеже мислеха, че той е в дружината от поклонници, изминаха един ден път, като го търсеха между роднините и познатите си. И като го не намериха, върнаха се в Йерусалим и го търсеха. И след 3 дни го намериха в храма, седнал между законоучителите, че ги слушаше и им задаваше въпроси. А всички, които го слушаха, се очудваха на разума му и на отговорите му. И като го видяха, смаяха се и майка му каза: «Синко, защо постъпи така с нас? Ето баща ти и аз, наскърбените, търсихме». А той им каза: «Защо ме търсите? Не знаете ли, че трябва да бъда на разположение на своя отец?» И те не разбраха думите, които им каза. И той слезе с тях и дойде в Назарет и им се покоряваше. И майка му пазеше всичките тези неща в сърцето си. А Исус напредваше в мъдрост и ръст и в благоволение пред Бога и човеците. Амин. Така, може да седнете. Евангелист Лука ни съобщава кога е станало това събитие и историците твърдат, че е имало такова преброяване в Сирия. Но тук чуваме, че се говори за първото преброяване и от историята се знае, че когато е започнало това преброяване, когато те са вече били в Витлеем и са се преброили, е настанало вълнение в Сирия, имало е въстание, преброяването било прекъснато, но всичко това е станало по Божия заповед, за да може да се изпълни писанието, нали, че той трябва да се роди в Витлеем. Бог използва царе, управници, за да може да се изпълнява неговия план и неговите намерения. И така Йосиф, Дева Мария отиват в Витлеем, но няма място в гостилниците, няма къде да отседнат и тогава намират една пещера, която е била приготвена за кошара за овците и там се приютяват, а в това време идва времето тя да роди и да повие детенцето и да се изпълнат тези пророчески думи на ангелите, че ще се изпълни точно това. Повива детенцето и сега и го слага в яслите. Знаете какво представляват яслите? За овците яслите са ниски, набиват се колове, ни дъски и там между стената и тая таска се слага сеното или храната и там овците ядат. И така той е бил
положен в яслите. И възниква въпроса, защо Господ допусна това да се роди в такава бедност. Защото еврейските законници, книжници, фарисеи са очаквали той да бъде цар. Нали така е писано, че той ще бъде цар. На Израел са очаквали да се роди в двореца. Но тук възниква и въпроса, защо ангелите се откриха на овчарите, а не се откриха на първосвещениците, на свещениците, на левитите, на... в царския двор и така нататък. И ние знаем по-натам, нали, какво е било намерението на цар Ирод, защото Бог е знаел, че тъкмо простичките хора, овчарите, ще повярват на ангелите. И не само ще повярват, но ще се радват на това видение и откровение. И днес има много хора, които Бог им дава видение, дава им откровение, но кой вярва в тях? Обикновените хора, простичките хора, те ще повярват. Ако с тия видения, които се дават тук, да речем нещо, и аз ще кажа видение, което ми е дадено на мене, че уния, които хранат активните християни с изотопи, ги облъчват с лъчево оръжие, ги зомбират и вършат други безобразия, Господ ще натрупа радиацията на главите. И когато аз го казах в Първа евангелска, повярваха много малко хора, сестра Пенка Желева, други някои повярваха. Но веднага ме извикаха в Първо районно и служител на 6-то управление Румен Николов ме посреща там, думите ти ли си новия пророк, какви глупости говориш. Ако ангелите беха открили тия неща на царете, на първосвещениците, те нямаше да повярват. Те щеха да постъпат също като другаря майор Николов. И затова Господ знае на кого да открие, на кого да даде. За съжаление, много хора считат, когато Бог даде някакво видение или откровение на някоя възрастна женица или на някой дядо, или на някой, дори на някое дете, точно тия богослови казват, да, ние ще повярваме, ако беше дал това видение на патриарха или на някой владика или на някой пастир, откъде на къде ще дава видение на едно дете или на един старец или на една жена. И затова Господ се открива на просто сърдечните. Има един въпрос към свети Франциск. От азици му задават въпроса, ти нито си хубав, нито си красавец, нито си умен, нито си учен, нито си някакъв представител, защо Господ на тебе ти говори? Ами говори ми точно за това. Защото той е търсил един такъв, който е най-недостоен, за да му говори на него и се оказва, че аз съм най-недостойният и понеже аз съм най-недостойният, той ми говори на мен. Господ си избира кому, как, какво да говори, какво да даде, какво служение. И ние знаем от Коринтяните 12 глава, че не човеците, а Светия Дух, Святия Божий Дух, разпределя дарбите и служенията както на Него е угодно, както на Бога е угодно. За съжаление, ние знаем, че по много църкви се избират пастирите с гласуване. Гласуваме, но това не е Божията воля. България има такава пословица. Глас народен, глас Божий. И това не е верно. Евреите, гласа на еврейския народ какъв беше? Разпни го! Това Божия глас ли беше? А и ние също някой път викаме разпни го на тоя или на оне по друг начин. Или днеска викаме Осана, утре му викаме разпни го. И затова Бог се открива на когото си иска,
избира когото си иска да му служи и в крайна сметка неговата воля се изпълнява, каквото и да правят човеците. И така Мария роди детето Исус и тук е записано роди кого? Първородния си син. Всяка дума в Библията си има значение, защото има хора, които говорят глупости и пишат глупости, че Яков бил по-големия брат на Исус, Дева Мария го била родила преди Исус. А тук какво пише? Първородния, първенецът, първородния. Всяка дума Господ е знаел защо, защо да бъде записана в Евангелието. И представете си една нощ, небето се изпълва със светлина, овчарите ги заслепява светлината, пред тях застава ангел Господен и те естествено са се оплашили. В евреите е имало такова поверие, че който види ангел непременно ще умре. Но то не е така. То не е така. Ето, овчарите видяха ангела и не умре. И затова те са се оплашени, разтреперали се, но ангелът какво им казва? Не бойте се! Защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всичките човеци. Защото днес ми се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. Благовестявам ви, вие знаете Евангелие, думата Евангелие значи благовест, благовестие. И евангелисти означава благовестители. Казвам го това, защото чета разни работи по адрес на някои хора, специално на покойния архимандрит Методи. Аз бех на една беседа в Света неделя и след завършването на беседата, една жена стана и казва: Дядо Методи, какво да правим с евангелистите? А той каза: ами да ги акламираме. Какво значи акламираме? Ами да им ръкопляскаме. Ма как така ще им ръкопляскаме на тези сектанти? Защо? Защото разпространяват благовестието. Защото разпространяват Евангелието. Аз съм чул тия думи от архимандрит Методи. Да ръкопляскаме на евангелистите, защото разпространяват Евангелието. Вместо да ги хулим. Но за съжаление, вие знаете, че масово се говорят хули по адрес на евангелските християни. Те са секти, те са сектанти, те са еретици, без да имат основание за това. И когато ангелът каза това на овчарите, внезапно в небето се появи небесно воинство от ангели, които пееха и славеха Бога с думите: слава на Бога в висините на земята, мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Тук превода е точно както трябва, защото в славянския превод е записано слава в висините Бога, на Бога на земята мир между човеците благоволение. Но не е така. Нали? Други преводи: мир на всички човеци. Не може да има мир за всички човеци. Бог не може да си противоречи. Той казва: няма мир за нечестивите. Мир на ония човеци, в които е Неговото благоволение. Кои са тия човеци? Ми тия, които му вярват. Които вярват в Бога, които се каят, които изповядат греховете си, които се молят. И в тях Бог благоволи. В тия, които му вярват. За съжаление, няма защо да крием, трябва да говорим истината. Преди
по време на комунизма имаше такива конгреси за мир. И аз също се интересувах от тия конгреси за мир и там се изказваха патриарси, митрополити, пастири и българските ръководители на тия мирни конференции, на тия делегации твърдяха, за да няма мир, са виновни англо-американските империалисти. Аз си спомням тия случаи, тия думи на наши митрополити, на бившия преди Максим, патриарх Кирил. Имаше и един случай, в който брат Павел Игнатов беха го попитали на конференцията, мисля, че беше в Швеция, има ли свобода на религията в България, и той беше отговорил, няма. И когато се връща на границата, му казват, махай се от България, отивай в Швеция, отивай където си искаш. А той беше отговорил, аз си спомням това случай по това време, аз съм роден от българки, искам да живея в България. Казал съм истината, не може да говориш, ти си отстъпник, вероотстъпник, да кажеш, че в България няма свобода на религията. Ми ти, нали имаш свобода, нали имаш, можеш да проповядваш, но ние знаем каква свобода сме имали. Разбира се, благодарим, защото в Русия, аз съм говорил с пастири от Белорусия, белоруски пастири вика, какво роптаете вие? Имаш ли си Библия? Имам. Същите думи ми зададе и Румен Никол. Ти имаш ли Библия? Има. И кой искаш? Викам, искам всички българи да имат Библия. И той, какво искаш бе? Само, че неговият началник такава религиозна пропаганда да развих им, че всички българи да станат християни. Това ли искаш? Викам, е, това ако направите, цена няма да има. И така, няма мир за нечестивите. Мирът не се постига с човешки усилия. Някога Йосиф Виссарионович Сталин, и аз съм го запомнил и това, се пишеше, говореше, повтараше се, нали, аз съм бил ученик тогава, може би, мирът ще бъде запазен само ако народите поемат делото на запазването на мира в свои ръце и го отстояват до край. Изглежда много точно, ама не е така. Защо? Защото мирът се дава от Господ. От Него е мира, от Него е войната, от Него е. Народите може да си крещат да искат мир, обаче ако Господ не им даде мир, няма да стане. Кога ще стане? Когато народите се покаят. Защото Бог е казал един път, той няма да се отметне от думата си. А нечестивите са като развълнувано море, което море изхвърля тиня и кал. Какво иска да кажеш тези думи, пророк Исаия? Ами че нечестивите хвърлят само кал и тиня. И продължава, няма мир за нечестивите, казва Господ мой. Няма. Може да викат мир, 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 ама няма да има мир. Няма да има мир. Да им, даже има едно предупреждение в Божието Слово. Сега чувам някои хора са се изплашили, леле, може да стане Трета световна война и тогава сигурно ще дойде Исус сега. Помнете, че Исус каза, ще чуете за размирици. Народ против народ. Какво значи народ против народ? Един народ сам против себе си. Един народ. Руски против руснаци. Украинци против украинци. Българи против българи. Така ще настане такава бъркотия. Това ще е времето на идването на черния кон. А това е времето на анархията.
Обаче Исус казва, това не е още края. Това е само начало на болки. Това е само началото на края, но не е край. Края ще дойде, когато кажат мир и безопасност. И тогава ще ги постигне внезапно погубление. Ще бъде наложен мир на сила, с терор, с насилие. Такъв мир ще наложат по целия свят. Но тогава ще се случи нещо, което ще се изпълни това слово. Внезапно погубение на тия, които ще наложат такъв мир с огън и меч. Нека да го чуят това и комунисти, и мюсюлмани, които искат да направят такъв мир. И масони, и други, ние ще направим да настане мир на земята с бой, с камшици. Нема да стане. Мир ще настане, когато човеците се покаят. Мир ще настане в моето сърце, когато изпадам греховете и се покая. Мир ще настане в дома ни, когато се едни други се изповядаме, едни други си простиме. Мир в църквата, когато си простиме един на друг, а не се подозираме едни други, не се ругаме, не се клеветиме, тогава ще има мир и в църквите. Тогава ще има мир. И когато във всички църкви има мир, ще има мир и в държавата. И все пак трябва да благодарим на Бога, че ние сме, аз специално съм едно поколение, което бех на 10 години, т.е. на 11 години, когато завърши Втората световна война и съм живял във време, когато нямаше войни. Имаше войни тук по света, има войни, но България не участвала в такива войни. Но аз си спомням какво представлява войната. Имах трима приятелчета, те беха братя. И техния баща беше на фронта. И дойде вест, че баща им го карат в ковчег. И аз си спомням като дете какъв ужас беше и как пищеха тия деца, когато стовариха баща им в ковчег. Тия сирачите после живяха много труден живот. И това е един човек. Страшно е. Но вие виждате, че ние не имаме мир по шосетата. 6 души са загинали сега по празник. Уния празници на Великден, пак 6 души. Какво е това? Война по шосетата. Война по шосетата. Събират се Министерския съвет, министъра на вътрешните работи обещава пред националната телевизия, ще направим всичко възможно тая година загиналите по шосетата да ги намалим 50%. Завършва годината, миналата година били 1000, а сега 1200. Защо? Защото народа не иска да се покая. Народа не иска да се покая. Намираме причини. Лошо поддържане на колите, лошо обучение на шофьорите, взимат книжки без да са обучени и за пари плащат там. Верно, колко пъти ги хващат, в Копричи се хванаха, къде и на друго место, тук в София хванаха. Продават се шофьорски книжки по 200, по 500 лева. Хората взимат, качват се, той няма инстинкт такъв, нали, да спре когато трябва. Или стана някаква ситуация, той се чуди какво да прави и понекога и това е причината, съгласен съм, че има такива причини. Но главната причина, запомнете го, е греха. Греха е главната причина за катастрофа. Защото в Библията е записано, Бог знае за всяка катастрофа, която става под слънцето. Той знае. Абсолютно за всички катастрофи в България, Русия, Америка, навсекъде той знае за всяка катастрофа. И затова той е вездесъщ. И ние препоръчваме, когато тръгваме на път, сега баща ни на времето пита сестра ми, абе кой кого заблуди? Ти не научи брат ти да вярва в Господа и той те научи тебе да вярваш. А тя му казала, ти! Той
Какво? Аз? Какво съм ми говорил аз за Господ? Еми ти като се качиш в колата и казваш, айде Боже пред мене, па ние по тебе. Е да, еми какво е това? Вяра в Бога. И вика, сестра ми казва, като че ли му стана приятно така от това, че той, като сме го слушали, че той се моли като тръгва на път, сме повярвали. И той казал, да, ма 40 години съм бил шофьор и не съм драснал кола. Но не съм тръгвал на път без да кажа, айде Господи пред мен, пък аз по тебе. Верно е, че не е достатъчно само това, а че трябва и колата ни да бъде в изправност. Ние можем да кажем, айде Господи пред мене, па знаем, че сме без спирачки, па знаем, че не сме стегнали кормилото или нещо друго, или пък знаем, че не трябва да нарушаваме правилата и затова аз съм записал там в Мирния договор ли беше или в книгата Големите заблуди една молитва за водачи на моторни превозни средства. Господи, опази ме от пътно-транспортни происшествия и така нататък, но след като я написах, я напечатих, чух на сън думите. Молитвата ще бъде изпълнена при условие, че водача на моторното превозно средство спазва правилата за движение по пътища. При условие, че той спазва правилата. Ако не ги спазва и минава на червено един, два, три пъти, Господ ще го пази. Два пъти, три пъти накрая ще изсвъркне някой като него такъв и ще се удара. Макар че знам, че беха се присмивали там в една църква, един пастир беше казал, аме какви глупости говори това Петър Веле, Бог не се занимава с движение по пътищата и с водачите на моторни превозни. Братко, занимава се, занимава се, сигурен съм, че се занимава. Сигурен съм, че се занимава, защото аз съм претърпял една катастрофа. Идваме от Долно Хамарци и на Долния Богров бехме се накачали на един камион с метровици, дърва. И изведнъж на шосето изкача една каруца, натоварена с тухли и шофьора, за да не я удари, свива в ляво, той върви надясно, дясната му страна каруцата, конете. Влизат двете колела в канавката и камиона се обърна. Камиона се обърна и аз паднах в една дупка, там дето са копани, за да садат дръвчета, а другите отгоре беха 10 души, паднаха точно в канавката и единия капак беше на шосето, другия отсреща. Отдолу остана канавката и те един по един изпълзяваха и аз изпълзях. И какво се оказа, че няма ранен нито един. Нито един няма ранен. Капака, ръката ми беше до капака, се подпира на пръста, която е изкопана за дупката, а аз съм в дупката и се получава един триъгълник, откъдето аз се измъкнах. Ако не беше тая пръст, капака ще да ме среже тук на две. Всичко е изчислено. Всичко. И аз носех една зайкина с 12 зайчета и те полазиха, кошница чупи, полазиха по дървата, след като вдигнаха камиона на шосето. И шофьора вика, тия зайци са виновни, те са проклето животно, затова стана катастрофата. Но един мъж му каза, зайците не са ти виновни, ти си виновен, защото си тръгнал без спирач. Ти не може да спреш. И той изгледа, че е било верно, защото са укрот. Но никой не пострада. Катастрофа. Трябваше да пътувам. 69-та година, края на ноември или началото на декември, не си спомням точно,
от Чили за България с Air France. Но ми изтече командировката, а трябваше да остана още 10 дена. Самолета пътува през 10 дни, обикаля до Патагония и обратно. Защото имаше разбалени там два електрокара, на които нямаше части, беха изронени зъбите на диференциалите. Една такава повреда се случва на 1000 или на 10 000 електрокара един, но там се случи така. И аз чаках такива резерви части, но те не дойдох. А тук, понеже шефовете ги беше яд, че беха ми изпратили мене, християнина там, командировка, исках те да отидат и като пишат от там търговците и посланника да ми удължат командировката, те пишат веднага да се върне техника Петър Велев в България. Един, два пъти, три пъти и като се върнах, следващия самолет, с който трябваше да се върна, излита от Каракас и пада в океана на 60 метра дълбочина, всички пътници и екипаж загива. Ако бех се съгласил да остана, нали, посланника ми каза, ако на твоя глава, ако ти искаш, това ще ти плащам, остани. Но понеже ние българите сме по-големи, това са думите на посланник, по-големи католици от папата, като се върнеш, ще те изкарат кой знае какъв престъпник, защото сам си пожелал да останеш още 10 дни. Затова ти решавай. И аз казвам, утре ще ти кажа. И вечерта се молих и казвам, Господи, да остана ли 10 дни? И Господ ми отговори от небето на сън. Веднага се върни в България. Отивам и му казвам, връщам се в България. И когато после ме извикаха шефовете, защо не съм оправил машините, и аз им обяснявам, че даже го попитах, той беше евреин, там заместник директора на Балканкар, викам, а вие технически грамотни хора ли сте? Как ще оправя с изронени зъби, зъбникова там? Как ще ги оправя тия зъбникова? Е добре ли, писали ти, нещо ми написали, нека в телекс да ти изпратиме зъбникова, а ми писаха, ама не ги изпратихте. Абе, защо не си оправя машините? Как ще ги оправят? По така ли се оправят? Обаче аз викам ви благодаря на вас, ама много ви благодаря. Защото вашата омраза ми спаси живота. Как? Ами те така, защото от омраза писахте, да се върне в България, да се върне в България, да се върне в България. И така ми спасихте живота. Е как? Ами питайте, проверете, вижте. Там около 1 декември или 2 декември 69-та година, дали има катастрофирал самолет на Air France, с който аз трябваше пътувам. Разбирате ли, че Бог знае всичко. Той знае коя ще стане катастрофа и с кола, и с автомобил, и с рейс, и с всичко. Има много случаи, когато Господ е предупреждавал. И още един случай да ви разкажа за това, че Господ знае за катастрофите. Не помна коя година беше, може би 61-2, там некъде беше. Бе командирован в... Мисля, че в Дрезден беше, имаше... Не, Лайпциг, Лайпцигския панер. И бехме голема група. От тук дърводелци, бояджи на панаира и техници. И като отидахме на аерогарата, качиха ни там на един Ил-18 и по едно време каза слизите, защото с този самолет ще пътува някаква перуанска делегация. Тук е имало някакъв конгрес на партията и една делегация перуанска на Перуанската комунистическа партия била на конгреса.
И ние слезнахме, качикани на един самолет Ил-14, и народа почна да мърнка, да мърмори, а тая таратайка има да ни друса сега до Германия, а ония барвци там се накачиха на Ил-18. И като сега си спомням, че нашия самолет, на който бяхме закачили, беше на пистата и гледахме как там се качват на големия самолет. Него го закараха на правителство на та писта там. И... Но тук искам да ви кажа нещо, че същата предната вечер, фактически, шефа на авиокомпания Балкан говори по телевизията и каза: българската авиокомпания е единствената в света, която не е зарегистрирала катастрофа. И в мене духът проговори: сега ще регистрира катастрофа. И я ме, защо се хвалиш бе? Защо трябва да се хвалиш бе, човек? Да знаете, че когато почне некои да се величае, да се хвали, ще се смири. И съм повярвал, че ще стане катастрофа, защото като стигнахме до Будапешта, самолета кацна там и каза: не може да тръгнем, защото един от двигателите не иска да нещо, има шумове, не работи както трябва. Викам: дано не тръгнем, защото сигурно този самолет ще катастрофирам. Стояхме там доста време, качихме се, стигаме в... Лайпциг ни беше, не помня, Дрезден и Лайпциг, не помня, защото съм бил командировка в Дрезден и в Лайпциг. Един полицай разбра, попита ни какви сме ние, казва: българи. И той даде при нас и казва: българишен плук капут. Български самолет катастрофира. Това е самолета, който е загинал и катер. Оперната певица Катя Попова и цялата делегация на Перу. Вие разбирате ли какво ви говоря? Когато ви сванят от един влак и ви карат на... А ние мърмориме, народа ни е ето така, мърмориме, негодуваме, роптаеме, цел живот, Бог пази евреите, храни ги, пази ги, помага ги, те постоянно роптаят. И ние сме същи. Постоянно мърмориме и роптаят. То не ни харесва, то не ни харесва. И кой ли ни харесва? А Господ го прави, за да ни избави живот. Ако бехме летели с оня самолет, ние щехме да си намерим в Чехия некъде, в некъв хълм там до Прага, се е ударил този самолет и всички са загинали. Казвам това, че да знаят водачите на моторни превозни средства, и да не подценяват молитвата, но да не подценяват също и законите по движението, за движение по пътищата на пешеходците, а също и като пешеходци. Трябва да си призная, че аз съм от тия нарушители, които нарушавам. Много често, особено некъде имало е ремонт някакъв, постави се знак 30 км, 40 км, ремонта е завършил, шосето си е добро, нормално, обаче знака си седи 30 км, седи 40 км, виждаш пред тея път чист и какво да караш 30 км. И нарушавам, ама не трябва, не трябва да нарушаваме, за да ни е добре. А пък който шофьор каже: никога не съм нарушил никакъв знак, никакъв правилник. Не знам дали ще каже истина. И така детенцето се роди. Ангелите съобщиха. Сега тук има спорове, някои философи философстват как е възможно. Детето е било на една седмица, па са бягали в Египет, па после са го донели тука, а то не е така.
Тие които спорат и говорят, това не е верно, че детето го са го вземали Йосиф и Мария, то така е повествованието, ама то не е така. Сега историците, нали, които разследват тия неща, казват, че ние знаеме от филмите, нали, че след като дойдоха овчарите, дойдоха и мъдреците от изток и се поклониха на същото место, както е, ма то не е така. Истината е, че мъдреците са дошли 2 или 3 години след раждането на Исус, да му се поклонят. И затова Ирод е казал 2 години надолу всички деца да се избият. Иначе би казала ми от 1 месец, които са децата, нали, да бъдат избити. И тия, които противоречат, не знаят това, то не е писано тук като информация, нали? И затова детенцето след раждането му го обрязват на 8-я ден, защото по Моисеевия закон не може да влезне в Божието общество необразен човек, не може да влезне в храма, не може да влезне в синагогата човек, който е необразен. Мъж, който е необразен, не е право да влезне, може да го убият с камен. И това е закон. Исус казва, че е даден на отците, но Моисей го е потвърдил. Това е закон за образването. Вие знаете, че Моисей, когато тръгна за Египет, Бог го праща в Египет да освободи израелтяните, застава един ангел, иска да убие него и сина му. И той се чуди какво да прави и тогава жена му разбра, че сина му не е образен и взема образа го, защото пред Бога това и чуваме сега някои философи, бърборят работи, които не знаят какво говорят, чета там някакъв вестник, някакъв доцент говори, че образването карало, водело хората към разврат и към не знам какво си. Това е абсолютно лъжа. Греха ги води към разврат, разюздаността на човеците. И така Симеон, който беше на голяма възраст, беше получил от Бога откровение, че той няма да умре, докато не види помазаника Господен. И когато видя детето, явно Господ му е казал, ето това е детето, той взема в ръцете си Исус и пророкува и каза, сега отпускаш, владико, слугата си в мир според своята дума. Ние знаем от миналия път, че Елисавета изговори добри думи за майката на Исус. Тя също изговори такива думи. Но тук едни думи са по-сериозни. На тебе меч ще пронижи душата ти. А това дете се поставя като предмет на противоречие между човеците, за падането на мнозина и за ставането на мнозина. И този предмет на противоречие продължава и днес. Много хора пропадат, защото отвърнят Исус. Други се издигат, защото го приемат и защото го изповядват. Когато подготвиха този идол в центъра на София, кмет беше Стефан Софиянски и много хора, Светия Синод, пастири, други хора отидаха при кмета и му казват, това е мерзост, каква е тая Ники, това е египетска богина, каква е тая Афродита, Афродита е била богина на проститутките, това ли ще слагате тук в центъра на София? В София живеят не само християни, отговориха там представители на общината. И не се
слушаха в желанието на софиянци тая мерзост да не се слага в центъра на София. Когато го построиха, аз сънувах сън, че Стефан Софиянски се качи отгоре на нея, разклати се и падна долу. И след това случай Стефан Софиянски пропадна надолу. Сега, като го казвам това на някои хора, пропаднал, той има пари, той има банка, той има това. Ами да има, да има, обаче заставането на страната на Исус ни води при нашия Небесен Отец. Отвърлянето на Исус не може да ни заведе при Бога, защото, казва апостол Йоан, който има сина, има и отца. Който няма сина, няма и отца. И нека чуят тук братята мюсюлмани, да чуят мормони, яховисти, бахаисти и други на такива, които казват, никъде Библията не пише, че Исус е син Божий. Нямате и отца. Нямате и отца, щом не приемате Христа. Това е истина. Това е положение. Той така е поставен за предмет на противоречие, за падане и за ставане на мнозина. Тие, които го приемат, ще станат. Тие, които го отвърлят, ще паднат. Рано или късно ще паднат. Защото са човеци и ние виждаме как падат. Малко преди да повярвам, сънувах един сън, че се намирам някъде на север в някаква страна и съм се в някаква гора, тъмна гора, не мога да излезна от тая гора. Данте Алигьери пише в някакъв лес, тъмен, непознат, намерих се на попрището жизнено в средата. Като че ли при мене се получи такова нещо, и аз обикалях, търсех как да излеза от тая гора, но винаги се връщах при един километражен камък. И си мислех в съня, сега обикалям, казват хората, че с десния крак човек прави по-големи крачки. Започнах да правя с левия крак по-големи крачки, пак се намерих там. И казвам, сега сигурно пак с левия крак по-големи, пак в кръг. И затова хората, като се загубят, се въртат в кръг. И извиках в гората, няма никой да ми покаже пътя. Изведнъж гората се освети и пред мен застана един грамаден ангел, който ми показа една пътечка. Само ми показа пътечката и аз тръгнах по нея и застанах пред една врата. И на тая врата пишеше гробница на велики хора. Гробница на велики хора. И там минах през тая гробница най-големи велики хора, учени, писатели, такива музиканти, художници, ама гробници. Минахме през гробницата и тръгнахме по брега на една река. И тогава едно дете падна в реката и ангела беше толкова голем, че аз се реших да се премеря с него, и защото си мислех, като кажа на хората, никой няма да ми повери, че съм видял такъв грамаден ангел. И отидах при него и се премерих и помня, че съм малко над коляното. Малко над коляното. Представете си какъв ангел е. И аз му казвам, той ме попита, няма ли да спасиш това дете? Как ще го спаса? Аз не мога да плувам. Водата е буйна, реката тече. Ето виждаш, че реката го отнася. А ти си мощен, силен. Само напростреш ръката си и ще го спасиш. И той направи с ръката си така. Дигна го, помна от дрехите на детето тече вода и го слови на брега. Разбрах, че трябва да не се опитвам аз да оправям работите, а като има проблем да кажа, Господи, можеш, твоята ръка е мощна, отблизи, отдалече.
Верно ли е това? Мощно ли е? Обажда се от Америка една сестра и то се намира от татъка, мисля, че от Кантихи, от към някъде беше. Молете се за мене. Не мога да хода. Петия прешлен. Докторите казват, че се е разместил и не мога да хода, не мога да се движа, не мога. Мъжа ми ме носи на ръце. Предложих тук да се молиме, Господи, Твоята ръка не се е съкратила, мощна е да простреш ръката си там, да я докоснеш и да изцелиш. И след молитвите и тя се обади и казва, слава на Бога! Тичам, ходам, карам си кола, хода, карам си колата, нямам проблем. Така че Господ е това, който върши чудеса. И така, аз вярвам на това слово, че ангел Господен се е застанал пред овчарите и славата небесна ги осеяла. Аз съм го видял на сън, но съм виждал ангели наяве, когато се молих. От дома до леглото ми застана коленичил ангел, който се молеше заедно с мене от дясната ми страна и ми показах как да се моля. Да се моля с изправено тяло. Дали съм прав или съм на колене, тялото трябва да бъде вертикално под отвес. Тогава не се изморява. А ние правим така. Така. И като се изкриви тялото, то се изморява. И сега в събота, като бехме тук, бех изморен. Значи от 2 до колко бехме? До 5 тук на Авона. И бех изморен и отидах там до стената. И застанах вертикално до стената, изправих се. И усетих, че умората започва да изчезва. И само си помислих, че умората изчезва и изведнъж усетих. Святия Дух ме посети със сила, уп, мина през мен и изчисти умора. Той дава всичко. Той дава всичко. И как някои казват, това причастие там на Бодена Ливада не е законно. Законно е, защото аз усещах помазанието и силата на Святия Дух в това служение. То не е законно. То трябва да бъде с Оливия, той е трябвало да бъде не знам какво. Нема такова нещо. В Библията пише само брашно и вода. И тук брат Димитър му казали, че се продавали такива питки, нали, маса, нали се казва, масали, някакво на еврейски, които били месени от арабите само с брашно и вода. Но когато вечерта, като се прибрах, сестра Теменушка на брат Панчо, жена му ми се обади и казва, знаеш ли, продавате ни питки без квасен хляб. А викам, как се месят? Има ли информация там на тези плитки, питки какво съдържат? Да, брашно, вода и млеко. А викам, няма да става. Нема да стане и млеко. И затова ще си продължим да си ги месим питките. И така, меч те пронизе душата ти и ние знаем какъв беше този меч. Смъртта на нейния син, на нашия Господ Исус Христос, на Божия син, на Голгота, на кръста. И по-натам ни съобщава евангелиста, че като минали 40 дни според Мойсеевия закон, вече може, нали, Дева Мария да отиде в храма, т.е. преди това ни съобщава, че са отишли в храма, но законът е такъв, значи в началото е образен, майката я няма там, след това отива с майката, с принасене на жертви за очистване, две горголици и две гълъбчета. Такъв е закона,
Но сега вече не е така. След възкресението на Исус няма никакви жертви, няма гълъби, няма, за съжаление, продължават някои хора, носят гълъби, носят петли, носят кокошки, колят, намазват си вратите, спонците с кръвта на петела или с кръвта на агнето, това вече е оскърбление към жертвата на Господ Исус Христос. Това е оскърбление, защото такава жертва означава, че ние считаме Христовата жертва за недостатъчна, но тие, които го проповядват, казват, ами ние трябва да прибавиме нещо към жертвата на Исус. Какво ще прибавим? Какво може ние да прибавим? Миналия път Количев каза, всичко, което ние ще занесеме на Бога, да му го занесеме като дар, е нечисто. И то няма да го погледне и няма въобще да погледне на него, каквото и да е. Ами десятъка е дар пред Бога. Десятъка Господ няма да го погледне. Ами тази свещ, която се купи от църквата, тя е жертва пред Бога. Няма такива жертви. Няма такива жертви. Не съм против това, нека си палят свещи хората, да си пали кой както иска да носи, но жертвата е Исус, кръвта на Исус, това е жертва. Това, че един човек отива и влиза в църквата и пали свещ, не е грях. Обаче, ако той каза, че тая свещ е жертва, благоуханна пред Бога, за прошка на греховете му, какво става тогава? Къде е Исус? Оскърбява Исус. А за какво ще палят тогава? Ами палят се до 768 година свещите в църквите са се палили вместо електричество за осветление. Но в 768 година царица Ирина заповядва в църквите заедно с тогавашния патриарх, не си спомням името му, заповядва царицата да се палят свещи не само вечер за осветление, но и през деня. И от тогава започва да се палят свещи през деня на свещниците, нали, за едни за Бог да прости, едни за здраве. Нали, слагат на свещника. Сега, нали, сигурно сте чули и Бойко Борисов каза, майка ми е казала, като имам проблем, отивам в църквата, запалваме една свещ и ако свеща гори, аз казвам проблема на Господ. И той, нали, решава проблема. Така го вярват хората, че докато гори свеща, ние може да кажем проблема за някой болен, нали? Да гледаме свеща, да не се разсейваме налево и надесно и да кажем, Господи, моля те, ето този човек, моя съсед, моята роднина е болна, пала тая свеща и те моля, моля те, изцери я, изцери го. Ако има вяра, ще стане, но ако няма вяра, само с паленето на свеща няма да се получи. Добре, нали пише словото, че Бог не обитава в ръкотворни храмове? Какво не те? Бог не обитава в ръкотворни храмове. Ама Бог не обитава в ръкотворни храмове, но и обитава. Аз ти кажа къде обитава. Апостол Павел казва, когато отива в Атина и вижда много храмове и храмчета, и там има един храм на незнайния Бог. И той казва, за този Бог, когато вие почитате без да го познавате, за него ще ви говоря. Но да знаете, че Бог не обитава в ръкотворни храмове. Същото го повтара и този дякон Стефан, когато го убива.
Обаче Исус казва на едно место, сега не мога да сета къде е, който се закълне в храма, кълне се в храма и в онзи, който го обитава. Кой го обитава? Бог. Разбирате ли? Нема противоречие. Защото апостол Павел говори за храмове, които са там от човеците на Юпитър, на Сатурн, а и на Христос се направи някакъв храм, някакво храмче там. И тогава той казва, Бог не обитава в ръкотворни храмове, но Бог обитава в храма, защото в този, в Божия храм, в Божия храм, обитава... Божия храм да не е сърцето на човека. Не е само сърцето. И това е Божия храм. Къде са събрани двамата? Това е и сърцето, но и това е Божия храм. И тук, когато се държиме като на пазара, Бог е тук и ни вижда какво прави. И ни вижда. Този ден ми се скарах, тук двамата с Панчо се карат. И къде се намират? И давате и сметка, че Бог. Защото казва Исус, където двама и трима са събрани в моето име, аз съм там. Къде се събират хората? Ами в Божия дом се събират. Сега Бог, тук ли е Бог? Еми тук е. Той е навсякъде, не само... Ама той е така, е навсекъде. Ама е тук. Ама не е навсекъде в такъв смисъл, че ние кой каза с нощи това Ивана? Била е на някакъв рок концерт и вече се задушава там. И вече я задушават и извикала, Господи, избави ме! И какво става, аз не можех да разбера. Идва в съзнание и не пада, иначе и стана лошо. Мисля, че ще колабира, че ще припадне, изведнъж всичко се оправя, тя се махал там и после вика, Господи, ама ти си бил и на рок-концерт. Ама той не е на рок-концерт, а е в сърцето ти, защото ти, християнката, си го занесла на рок-концерта. Той ти е в сърцето и ти си го занесла там, на рок-концерта. Разбирате ли какво става? И там да е. Ама той в ада казва цар Давид, да взема крилата на зората, да отида на край света там си, да влезна в ада в Шеол и ти си там. Къде е да побегна от тебе? Никъде не може да избегаш. Не може да избегаш от него никъде. Той изпълва цялата вселена. Той е Божия дух, който изпълва цялата вселена. Но искам това да ви кажа, че наистина аз съм слушал много пъти, особено братята баптисти употребяват Бог не живее в ръкотворение, Бог не живее в ръкотворение и сочат православните там храма. Но не е така. Исус казва, който се закълне в храма, кълне се в храма и в онзи, който го обитава. Това са думи на Исус Христос. Той го обитава в храма. Преди всичко в храма. Веднъж един пастир казва на брат Петър, бащата на Митко, Тотото, казва брат Петра, ние минаваме с него там на Света неделя, един пастир вика, говориме си той, брат Петре, да знаеш, че дяволите са е там горе в кубето на църква за Света неделя. А той му казал, братко, дяволите не имат работа там на кубето, кой ще правят на кубето? Знаеш ли къде са дяволите? Къде? Е тук. В ума ни. А те наистина, дяволите имат право да докосват ума ни. Не имат право на душите ни, но на ума ни имат право. Не сте ли усещали, когато се молите и когато е най-важна молитвата, изведнъж пиво ума ти го занесе дявола некъде на улицата или некъде кой какво ти е казал или какво те обидим и ти пленява ума. А ние пак трябва да пленяваме умовете на хората, да ги покоряваме на Исус. Така че, казвам го това, за да се знае истината, а не да се държи една страна. Нали? Това така, научени сме на разни закони, евангелски закони, или баптистки, или педесятни, или някакви други човешки послания, човешки закони или човешки устави и мислиме, че това е Божие Слово, а то не е Божие Слово. Соломон защо построи храм тогава?
А защо Исус каза, а това Бог каза на цар Давид? Ама това е в Стария Завет. Ема не, каза, ти не можеш да ми построиш храм, защото ръцете ти са изцапани с кърп на цар Давид. Ама после Господ каза, поне, защо пък го разруши храм? Защо разруши още първия храм? Соломонове, защо? Ами осквернен, вътре имаше идоли, беха крали идоли. А освен това, Еремия казва, крадете, лъжете, съди и съдът за подкуп, свещениците, лъже пророци пророкуват за пари, свещениците замазват греха с кал, князете изпитват нечестиви походи и след това отиват в храма и викат спасени сме. И затова Господ ще го събори толкова. Защото Господ иска да отида там и да казва милост Господи, а не спасени сме. Ами и сега не е ли така? Съдиите съдат за подкуп, чухте в събота тая сестра се обади от къде беше от Италия, дошла тук да си прави зъбите, един зъболекар и казал 6000 лева и нямаш проблем. 6000 евро. И нямаш проблем, ще направим зъбите. И кой е това 6000? Не, това е кожодерство. А? Това е кожодерство в България. Това е кожодерство, ама златни ли зъби, викам, че слагаш бе, какви са тия зъби? Ама една коронка струва 300 лева. Когато... Една коронка 300 лева. Когато докторите станат търговци, горкони. Ема те са станали вече. Това е, когато докторите станат търговци, да бъдат изхвърлени от Бога. Е, не може. Сега една сестра се обади от Пещера, фиданка, майка е фиданка, болки в стомаха, закарали се, оперирали се и се оставили там ни сестра, ни доктор. И тя пишти, там и няма кой да ѝ обърне внимание. И нито пък я пускат нея да влезне, нали, дъщерята да стои при майка си в реанимация. И тя успела, влезнала е там, дежурния лекар се заключил, сестрите се заключили с път и не ги интересува. Отивам, един наш брат беше болен и ние с Панталей ходехме и се смирявахме, дежурехме при него в Александровата болница. И една вечер бех при него там, 4 души болни, оперирани. И казаха визитация. Идва визитация, ние седиме там, лекар отвори вратата, но не я затваря. С една сестра и казва, болни, болни, вие имате нужда от грижи. Айде, чао! Басна вратата и си замине. И болните викат, това беше визитацията. Това беше визитацията. Разбира се, не всички такива лекари са такива. Но, за съжаление, голяма част, когато един лекар е християнин, така ли ще кажа? Болни, болни, айде чао. А кой е християнин? Има разлика между медицински сестри и милосердни сестри. Една моя родина ми разправяше, казва, оперирали са я от апандисит на време. И вика, медицинската сестра седи в стаята на болните и чете Евангелие. Чете си Евангелие. И някой казва, ох, и тя става, остава Евангелието, отива при какво миличка, какъв проблем има. И тя казва, ама много съм жадна. А не може, вика, ще потраеш още 5-6. Сега си ти направи операция, не трябва да се пие вода, отива, донася една гъба с вода, намокри ми устата, айде миничко, заспивай се, успокой се, успокой, отиви пак ти взема Евангелие. Милосердна сестра. Ама и ние дали сме милосердни или приличаме на те? Дали ние не постъпваме по същия начин? Но за съжаление има отстъпление от любовта. Защо? Поради увеличение на беззаконието, любовта, мнозинството ще охладне.
Оно там евангелиста ни съобщава, нали, след тия събития, че когато Исус става на 12 години, всяка година родителите отиват на поклонение в Йерусалим. И когато свършат това поклонение, те си тръгват за Назарет, върват един ден път, но търсят Исус, няма го. Майка му го търси, няма го. Йосиф го търси, няма го. Връщат се в Йерусалим, търсят го из града и накрая влизат в храма и го намират в храма. И го намират в храма да разговарят с свещениците, да им задава въпроси, те да го питат. И тогава майка му му казва: синко, защо постъпи така с нас? Ние се безпокоехме, търсихме толкова време. А той отговаря: защо се безпокоите? Не знаете ли, че трябва да бъда в това, което принадлежи на отца ми? Ето, храма принадлежи на отца ми. Това, което принадлежи на отца ми, там трябва да бъда. А те са се очудили на този отговор, не са го разбрали. Не са го разбрали на отца ми. Но той не говореше за Йосиф, че му отец, а за неговия небесен отец. И затова ония, които рушат храмове, рушат това, което принадлежи на отца му. Казва бе, питайте, имайте свобода. Нали Исус казва да не наричаме никого отец. А защо свещениците при понякога сами се наричат отец еди, кой си отец еди, кой си слуха? Ете, едни и други се наричат отци. Тази, което не е... Ами мисля, а има на няколко места, той въпрос, че трябва да го поразгледаме малко по-широко. Сега нямаме толкова време да се извадат тия стихове, където става дума за отци на вярата. За тия отци на вярата говори и апостол Петър и апостол Павел. За отците на вярата. Има разлика, нали, отци, които са, те се наричали и тогава отци, свещеници, фарисеи, отци, и Исус казва да не ги наричат, защото е знал какви са. И сега ние Дим ще ти кажа един пример от Брезник. Брезник, отиваме там да се молиме за едно момиче, Виолина. Нещо имаше депресия и плезна нейния брат. Какво? Пастири, свещеници, да му целувам ръка, отец му. Те трябва да ми се извинят тия престъпници и тия предатели. Викам, кой те е карал да ходиш да ги наричаш и да им се кланяш и да им целуваш ръце? Обаче, искам това да кажа, че когато уважаваш един свещеник или пастир и го уважаваш, или му отдаваш почит, или му целуваш ръка, а па апостол Павел казва: поздравявайте се със свята целувка. Ние не знаем какво е в сърцето му, но ние му отдаваме почит като на Божий служител, както в казармата. Аз не знам какъв е този офицер, като го срещна на улицата, но ако не му дам чест, той може да каже: ела тук, да се обади в комендантство, я го прати това там да поработи малко. Разбирате ли? Отдаваме почет на служението, на служител, че е служител. Отдаваш му почет. Обаче, ако пак знаеш какъв е, нали, знаеш, че той е такъв или такъв инак, какво трябва да направиш? Ми трябва да го изобличиш. Сега аз ми казах за този случай, обажда се един полицай и казва: ме тук в Добрич пастира ме извика да арестуваме един младеж. Защото младеж се обадил в църквата и казал: тя няма право да получава в църквата. Жената на пастира била с мини жоп и с голямо деколте и той казал: в това състояние па и въобще нямаш право да се качиш на вона и да получаваш в църква. Защо така пише Словото? И той ме пита: какво да правя? Викам: какво да... А
Пастирът е казал, той е луд, го арестувай, защото смущава църквата. Не може да го нарича луд. Защо? Може. Може да го нарече луд, ама ще отговаря. Какво пише там? Който нарече брат си безумен, без причина, виновен ще бъде загинат огнен. Ние не си даваме сметка какво правим. Загинат огнен. За некои, че може да е психично болен, може да е разстроен. Може да е. Сега, вие виждате, че тук при нас идват такива хора. Нали? Димитър, той, който е натоварен обладан. Любомила, други, трети идват, които са наистина, те са болни. Но ние не бъде да ги ругаме, да кажем, ти си луд, нямаш работа тук. Може ли още едно питане, само за това? Виж сега, този въпрос за отеца ще го разгледам. Понеже го поставяш, ще го разгледам, аз ще извадя стихове, за които и апостол Петър, и апостол Павел, и апостолите говорят, отците на вярата. И оттам те отците на вярата. Ама дали са отци на вярата? Дали тия хора са наистина отци на вярата? Докъде стигна нашия народ с тим? На всеки дали по телевизия, по радио, отче е такава. Ама това е придобило такава гражданственост, нали, отче, отче. И на мене ми викат по телефона, отче, може да се помоля, бе. Викам, не съм отче, бе. Не съм, ама пастир, бе, не съм пастир, бе. А къв си, бе? Ами викам проповедник съм, брат Петър, не може да кажеш, брат Петър, помоли се за мен. Защо ще ми слагаш титли? Защо ще ми слагаш титли? Тия титли какво правят? Превъзнасят хората. Нали? Превъзнасят ги да се гордеят. И тия високо... Високо превъз... Как се казва там? Превъзходителство. И какво е това високо превъзходителство? Какво е това високо? Много е високо. Знаеме колко са високи. Некои от тях, като се разкриват, че са били агенти на държавна сигурност и колко са високи. Ама така е сега. Ама ще го дадам другия път. Добре, другия път ще говорим по този въпрос, но искам и това да ви кажа, да не се препирате, нали, за тия работи, защото има и друго нещо там и за учителите. Исус казва, не нарича никого учител. Обаче ние не можем да кажем, мой учител по математика, мой учител по биология, това е мой учител по пеене, мой учител по... Не може да не ги разбирате ли? Има, трябва да разбираме за какво става дума. Обаче учителят с определителен член, знаете за кого говоря, нали? За дъно. Те говорят, учителят, кой е то учител? Какъв учител е? Никого не наричате учител, защото вашия учител е един, Христос. Той е учителят. Той е учителят. Другите са лъжи учители. Дори и тия, които са в училищата. Защо са лъжи учител? Защото учат децата, че човек е произвел от маймуните. Ние през седмицата ходихме при една болна жена и там един брат я пита, нали, вярваш ли? Вярвам. Това вярвам, всичко вярва. Вярваш ли, че човек е произлезнал от маймуната? Ми вярвам. И как ще вярваш? Ти едни ще вярваш, че Бог е сътворил Вселената, едни ще вярваш, че човек е произлезнал от маймуна. Едно от двете не може. Ама как? Аз вярвам, вика, че Бог е сътворил, нали, човеците, ама според Дарвиновата теория. Е така ли Бог се е съобразял с Дарвин? Как да са, да, по, такива, да, нали, създава човечество? Но какво да правим? Това е, отрече се тая Дарвинова теория. Маса академици отричат я, но налагат я в България да се изучава. За да може хората да бъдат в неведение, да бъдат в заблуда. И тия хора, които го проповядват, казвам го, за да чуят тия учители. Те са лъжи учители. Тидахме в Разлог да се молим за едно момиче, 9-ти клас. Излизам от тук едно образование като длан, човешка длан. Отрежете пак израста, отрежат пак израста. И аз питам родителите, вие какво работите? Учители сме. Учили ли сте децата, че
Човека е произнал от маймуните. Ама такава е програмата. А сега какво да правим с детето? Такава е програмата. Обещавате ли тук пред тия свидетели, че повече няма да лъжите децата, че човек е произлезен от маймуните? Обещаваме! Аз си сложих тук ръката, намокри ми ръката, сълзите на това дете, намокри ми цялата ръка. И аз само казах, Господи, мисля, че ме разбираш, ти чу обещанието на родителите, край. Вече не израсна той израст. Това момиче си завърши гимназия, направили са му една така пластична операция, защото е момичен и точно тук подгушна да не се види. И Бог е цели. Защо? Каква маймуна? Може ли? Къде е опашката на човека? Маймуна. Енчо Тодоров, не знам дали го прочетахте там в тая братска любов, една учителка говори на децата и казва, деца, нали, така по Дарвиновата теория, по това е бил, нали, някакъв мутант, някакъв маймуна отирала и станала на получовек, па по-и той станал па после на човек. И разбрахте ли? Ние човеци сме произлезнали от маймуните. И пита ги наред, там е едно момиче, го пита и то вика не. Аз вярвам, че Бог не е сътворил. Защо? Защото аз съм християнка. Добре, де, колкото си християнка? Защо си християнка? Защото моите родители са християни. Моите родители са християни, затова и аз съм християнка. Еми, добре, де, ако родителите си не спомнат думата, коя беше, твоите родители, майките и баща ти са глупави, ти каква ще бъдеш? Ами, ако са глупави, ще стана атеистка. Разбрахте ли ми? Ще стана атеист. Да, ми сега един инженер, който има висше образование, твърди с цялото убеждение, че хората са произведени от маймуната. Ама, ама какво като е инженер, бе, брата, бе? Какво като е инженер, бе? Да, готовен да се бие, хората са от маймуната и да се. Ами инженери в университета ги учат тия глупости. А той не е чул, не е прочел Библията. Тук има брат Васко идва, той ми е казвал, Васко и брат му Петко, са учили в английската гимназия. И по това време, комунистическо време, един от професорите им е казал, човек може да има 5 висши образования, но ако не е прочел Библията, той ще си умре жалък невежа. Това са думите на този професор, който е проповядвал в английската гимназия. Така е. Той си умира, той може да е професор по химия, по не знам какво. Ама и там, ако е истински професор, ще види, че във всеко нещо, и в химията, и в физиката, и в електротехника, и навсекъде има закони. Има неща, които Бог е сътворил. И единственият той, който не се съобразява с тия закони, е Бог. А и може и да ги променя. Той може да ги променя, защото на мен е там една сестра от Адвентната църква. Никой не може да променя законите. Викам, как така да не може? Кой може да променя? Би Бог. И как Бог? Еми така Бог. Бог може да промени законите. Исус промени ли закона на земното притегляне? Върви по водата. Защо не потъва? Защо не потъва? Защото за него не важат тия земни закони. И свети ли я къде отиде? Нали има закони? А и секирата, където и гледа от водата. Така че Господ е над всичко това. Добре, брати и сестри, можем да си говорим, задайте въпроси по тия, по най-различни въпроси от Евангелието, от Библията и не дейте да бъдете много строги съди. Защото те така са се научили. Става просто учители. Не може сега да не кажа, ти трябваше питаш детето учител, учителя по електротехника или по математика и ти сега
и детето ще ти каже, ти шо го наричаш моя учител, учител. Исус каза, че не може да ги наричаме учители. И какво да ги наричам? Възпитатели. А ние си имаме преподаватели. Моля? Имаме си много хубава дума. Преподавател, не учител. Какъв? Преподавател. А, ето има дума, бе. Преподавател. Моя преподавател. Моя преподавател по физика, моя преподавател по еди какво си. Може. Някога по ваше време може да стане. Сега ние бехме с брат Димчо Предин, полковник от национална служба. Той ни покани на гости. И казва, отивам, пазил е жената на един съветски ръководител. Той е национална служба за охрана. И отиват в Бачковския манастир. И отива при него епископ, не знам кой. Беше там, как се казва, игумена, и му казва, вика, аз му целувам ръка, и викам, отче, благослови ми, той, добре, чадо, благославям те, само трябва ти кажа, че аз съм у службите. И генерал Карев, какъв беше там, му казал, сега ти представаш да пазиш тази жена, а трябва да пазиш един кой си. И аз вика, ще и да припадна там. Значи той е по-голем, той е полковник, значи правим сметка и гуме на къв. А подложност той може да е генерал. И вика, аз му целувам ръка и вика, мочи. И какво да правим се? Така е. Ще има и такива хора, но ще има и искрени хора, които служат на Бога. Които служат на Бога. И ние не можем, трябва да разглеждаме Библията не както сега говорим ето за храма и за други неща. Или не може да почитаме светиите, не може да почитаме, не може, не може, ама може. Може, защото Исус казва, а който ми служи, отец ми ще го почете. Отец почита светиите, отец почита Исусовата майка, отец почита апостол. Отец ги почита, защото те му служат. А ние казваме, не може да ги почита. Ги наричат имена. Моля? При имена пише апостол Павел, апостол Петър, а не пише свети апостол Петър. Ама не пише, ама добре. А, добре ми се струва, ама аз съм чул там на Бачо Кюрю, една сестра ми казва, какви светии бе, ние сме светиите, викам, ти ли си светицата? Али да се сравниме, да кажем, дали сме светии като апостоли? Ми светии са. Кои са светии? Които разнасят светлината на Евангелието. А освен това, канонизирането не става така, както си въобразяваме ние, както иска госпожа Нешка Робева да се канонизира Ванка за светица. Ами няма да се канонизира. Даже тук България да я канонизират, другите църкви няма да я признаят. Тя си е гледачка. Не бива да говорим и да я хулиме. Тя е покойна сега. Жената, айде, дано да извикала към Бога милост Господи. Ама какво пише Господ за гледачите? Какви са тия да гледа на Захарче? Ние ще кажем, трябва да има разлика между светиите и между кои хора ги канонизират за свети, които са прославили Бога с живота си и с смъртта си. Тия хора са свети. И сега пускат на аерогарата послани някакви листовки, а свети Иван Рилски не е светия. Той е убиец. Той е убил, вика, сина на братци. И това ли трябва да вярваме? Това ли да вярваме? Че той не е светия. Кой е светия? Той да ето е написал брошурката. До светиите в Коринт. Но до светиите. И сега някой казва, ама в Коринт имаше един там, нали, вземал жената на баща си и не знам друг имало грехове, а па той казва, че са светии. Ама той не пише до тех, че те са светии. А той пише до светиите в Коринт. Нали? До светиите, у них, които са светии, които са
вярата, които са истински. Които са истински. Нема страшно. Сега, свети, свети Кирил и Методий. Ми свети са. Донели са светлината на Евангелието в България. Борили са, отдели при папата, отдели при патриарха. И там по това време е имало преследване на такива, които проповядват на друг език. И тогава Кирил казва, свети Кирил, нали, казва на папата. Бог не дава ли слънце и дъжд, направени и неправени на българи, на славяни, на други, не дава ли дъжд? Дава. Еми, защо не да им даде Евангелие? Защо да не им даде Евангелие? Ама аз не мога да разбера па защо се дразниме от това, че некой човек го нарича светия. А защо? Защото грешниците се нервират. Защо се път? Защо? Какво? Ти какво? Ти светите ли си, Ваня? Не, не, не. Ето кой е светът? Еми, има светци. Има. Има, да. Кажи ми кой е. Еми... Кажи, кой е светът? Димчо, а ти светия ли си? Не. Е. Ама не дейте това да ви дразни, бе. Какво като... Това беше комунистическа такава пропаганда. Да се махне думата светия. Аз кога ще искате, брат Чико? Не, бе, безгрешен си на нас. Аз не казвам, че е безгрешен, казвам, че беше светец. Разбрали? Не мога да ги разграничат. Не, трябва да се научиш да разграничаш. Ами, а? Какво? Да се помолим. Аре, да се молим, че мина 8 часа. Да не спориме, да не се караме, но трябва да го говориме по тия въпроси, но кротко. Не дейте да взимате амбиция и така амбициони. Не, не може това, не може това. Искам да ви кажа на времето, когато детронираха светиите царете и вие знаете, Борис, кой е това Борис? Свети цар Борис, покръстител на българите. Защо е свети, защото е покръстил българите? Ама той е убивал. Той е Мойсей да убивал и Мойсей е убивал. Нали? Не знам, но когато махнаха и на Кирил и Методий, нема свети Кирил и Методий. Има Константин Кирил и философ и брат му Методий. И тогава в Конгрешанската църква имаше един Гаврил Цветанов. И той застана на воня и каза, жалки човечета, вие които детронирате светиите, жалки човечета, които детронирате царете. Какви сте вие да детронирате свети Кирил и Методий? Кои сте вие? Какви сте? Какви са? Партията нарежда, нема да викаме Кирил и Методий, ще викаме Константин Кирил философ. Обаче, какво стана? Мина време и се върнаха нещата цар Борис. Защо? Кой е това Борис? И сега и друго нещо. Айде другата страна па да обърнем. Пастирите масово от амвоните проповядват. Павел каза така. Кой е Павел? Павел Игнатов ли? Да. А, кой каза? Павел. Кой това е Павел? Няма разлика. Еми, трябва да има разлика. Апостол Павел каза сестра Рома. Апостол Петър. Апостол. Защо когато се проповядва и тия, особено американци, като ги гледам по тия, по дисковете, никой не казва апостол Павел. Никой не казва апостол Петър. Петър казва така, Павел така, Яков иначе, тоя така, значи те се едно са равни на апостолите. И после виждаме колко са равни. Виждаме колко са равни и какви зулуми направиха. Тук се наложи брат Павел на един такъв велик евангелизатор да му каже, взимил си купара и се махи от България. Защото беше направил памети. Добре, няма да ги съдиме. Аз така съм мислял, брат Петър. Това са ни светски такива титли, които си окачва. Ето ще ти кажа, един момент да си изкажа, ако обичаш. Например, брат Павел. Да? Той нали си е чукачо се нарича, какво беше, почетен епископ. И кой го измисли тази? Той самичък си е написал. А той си е писал титлата главен епископ. А па той Георги Бакалов е па главен апостол. Да, почетен
Ама вижте, а тук съм съгласен. Ама има разлика между главния апостол Георги Бакалов и апостолите Христови. И между апостолите от 12 нямаше главен. Има ли главен апостол? И нема. А тук има главни апостоли. Главни епископи, главни не знам. Кажи. Пример е днешния ден. Днешният ден. Да. Божия угодни Георги. Е, нека да се сетим какво е свършил. Може ли да го сравним с всеки друг Георги? И какво е свършил? Кажи ми, брат, аз не знам. Много неща. И по неговите молитви, сестро, въпреки че е хвърлен в ямата с вар, въпреки че е въртян на едно колело, такова, дето ги разсичат на парчета, там отдолу има ножове, кладат огън и така нататък, слиза ангела Божий и го излекува. Слиза ангела Божий и го пази от негасената вара, иначе само костите му се щели да разхвърлят някъде си. Така очаквал император. Независимо от това обаче има победа. Непрекъснато се показва Божията победа, както преди няколко дни празнувахме Великден. Победата над смъртта. Преди да го посекат с меч, в едни железни обувки го обуват с гвозди, ама на жижени. Кой би устоял от хилядите, милионите георгиевци по този начин? Ако Бог даде сила. Никой, ако Бог не му даде сила. Така е. И затова той е Божия угодник, пък ние го наричаме светица. Така. Бог е свидетелствал за светиите. Бог свидетелства за тях. Нали, че те са Божии служители. Той свидетелства и в Словото има случай, когато той свидетелства. Сега има няколко души, които искам. Тук има една бележка. Брате и сестри, нека да се молим за сестра Виолета от Кюстендил. Тя е болна от рак и утре и предстои да влезне в болница. Бог да промени. Да промисли. Да промисли. Изследванията да бъдат точни и да покаже милост към нея, да я изцери съвършено. Милост, Господи, за Тебе няма нищо невъзможно. Милост, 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 Господи. Амин. Така, сестра Виолета от Кюстендил влиза в болница. Господ да бъде с нея и с лекарите, които я лекуват. В събота ви предложих тия хора отново, ще ги прочета. Донка с колит и стомашни болки. Ангелина, това е момичето 11 годишно, което тук се на в събота. Има проблеми, не може да помни. Според мен има демонично някакво натоварване. Може и физиологическо да има. Молихме се за тях, не се обадиха. Обади се една сестра, Стелияна, от Италия. Инфекция на зъбите, има много големи проблеми, много пари искат. Тук в България се поискали много пари, 6000 евро. Антони, 89 годишен, той имаше проблеми с простатата, болки в краката, болки в кръста. Молихме се за него и оттам се обадиха, че болките в кръста, простатата, краката, всичко се е оправило. Но сега, да кажем, 89 години не са много, но има проблем с дишането, малко се задушава, да се помолим за него. Да се молим за сестра Къна, която е с чупен глезен. Тя обаче ми се обади и казва, че проблема е духовен. Чувства някакво демонично нападение. Да се молиме за Иванка и Ради и за пастира в Каламата, който е болен от рак. Миналата година или преди известно време сме се молили за този пастир. Той е получил много добро подобрение, бил е много добре и сега отново рака се е върнал. Явно има някакво отстъпление да се свести и да се опомни.
да се молиме за радостина, която е в Англия, за радостина от Варна. Това момиче беше много отчаяно, мислило за самоубийство, няма смисъл да живее. Няколко пъти я предложихме радостина от Варна, сега майка се обажда по телефона, казва много е по-добре, излиза, ходи по край морето, много по-добре е, но Господ да даде пълна победа. Да се молиме за Хабина, обадила се, пратила ми е SMS, има главоболие. Имала е много силно главоболие, молили сме се за нея, получила е подобрение и ни моли да продължим, за да изчезне това главоболие. Фиданка от Пещера е в реанимация, казах ви за нея. Нейната дъщеря се обади и моли да се молим за Фиданка, тя е наша сестра в Господа. За сестра Ивана, за съвършено освобождение и целение и защита. Това е едно младо момиче, 19 годишно, което, когато им казахме, бехме в тях, им казахме за тия окултни книги, това всичко си съгласиха, изкъсаха, изпърлиха дискове, имаха билети за някакъв рок-концерт. Унищожиха ги и Господ даде победа на сестра й, която имаше проблеми, сега тя е добре. Признава университета, завършва си след една година висшето образование, но има някакви нападения, това момиче от време на време, да се молиме за нея, Господ да я защити, ако има. И нека да ви кажем и това, което видяхме, тя се занимава с рисуване. И сестра Гергана гледа една нейна картина на стената и като се гледа малко по, ние не сме обръщали внимание, виждаме някаква картина, някакви рисуваници там, нещо цапани, но и знаете сега какви са рисунките. И я питаме какво означава това ято птици, обаче ято птици, като се гледахме, това ято птици е един звяр, един сатана с зъби, озъбени, окото му, другото око, устата му се виждат във ъгъла череп, човешки череп. И тя казва, че не е рисувала това. Тя е рисувала тия, как се казва там, птиците. Но, казвам ви това и нека чуят тия, които ни слушат. Тя е пробвала, преди да повярва, дали работи това автоматично писане. Нали знаете, взимаш химикалката, слагаш химикалката на листа и химикалката почва да пише. Но понеже тя рисува, понеже е пробвала другото и се отрекла се от автоматичното писане, дявола е хванала ръката и сега пък за рисуване. И трябва, нали тя се отрече, скъсахме тази картина, пърлиха на буклука, Господ да я защити. Но много хора, младите си играят с огъня. Те казват, ми дай да пробваме да види работи. То работи, ама после живота си съсипат. Зад това автоматично писане, зад това автоматично рисуване стои демон. Демон! И като казваме тия, стига с тия окултни грехи, стига, ама народа ни страда. Народа страда. Да се молим за Димитър, за освобождаване от дух на омраза. Е тук, когато се молехме, помните ли, за него, той каза, мразя Димчо, мразя те и тебе, мразя ви. Това не е Димитър. Разбрахте ли ми? Това не е Димитър. Дявола ни мрази, сатана ни мрази, демона ни мрази. А ние се настроиме към човека ми, бе, това ме мрази, какво се разправяте, бе, той ме мрази? Да, Господ да го освободи. Добре, ако имате вие някакви нужди, казвам. Брат Петре, тук дали една жена и един мъж беха влезли от ден. Когато аз излизам,
Това е брат Данчо Първомай и неговата съпруга. Така. Ето сме се молили, те веднъж го казаха тук в църквата, за техната дъщеря има рак. Рак. От Първомай, брат от Първомай. Данчо. Може би ще го забравя. Ето беше сега тук от Дан. И те си отидаха, защото сега на това движението, вика и не може да останеме, за молитва и помолиха да се молиха за дъщеря им. За дъщеря им. Сега, обаче ние пак казваме, не искаме да ги налагаме тия работи. Господ даде този мирен договор. И който го приеме от сърце, изповяда греховете и се помоли Господ да го освободи от наследствено обременение, защото рака е демон. За да има рак или тумор или други неща по-тежки, е извършен някакъв смъртен грях. А смъртен грях трябва да се изповяда, така казва апостол Йоан. Ако видите някой, че зле страда, помолете се Бог, че му даде живот. Нали? Но ако е съгрешил не смъртно. Ако е съгрешил смъртно, не казвам да се молите. Какво значи не казвам да се молите? Значи вие може да си се молите, ама няма да има ефект. И затова той продължава, нали, апостол Йоан и казва, и тъй изповядайте греховете си, молете се един за друг. Не, това е апостол Яков. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но също казва, ако някой каже, че няма грях, мами себе си и прави Бога лъжет. И прави Бога лъжет. И затова, когато ние говориме, че един човек може да каже, вярвам, че Исус е Син Божий, вярвам, че е умрел на Голгота на кръста, вярвам, че е възкръснал за нашето оправдание. И накрая казва, аз нищо не съм съгрешил, вярата му нема стойност, защото Исус е умрал на Голгота на кръста за грешниците, не за праведни. Възкръснал е за оправдание на грешните. И толкова е трудно да каже един човек, абе грешен съм, абе грешна съм. Толкова е трудно. И Господ действа и ги спасява и царя. Но когато някой каже, не си спомням да съм грешил, еми не може, няма да стане. Затова ние ще се молим и за тая душа. Но ако имате някаква връзка от сърце да каже, съгреши Господи, смили се за мен. Добре, друг има ли? Те са стари вярващи. Те са стари вярващи. Ама нищо, ама сестро, тази стари вярващи, ние знаем какви са ги дробили старите вярващи. Пастир в църквата. Ама и нищо, и пастир да е, няма значение. Ама кой не греши? Кой не греши? Сега аз, оня ден ме пита, че някой кой, ти са грешили си. Викам, аз съм на 80 години. По един грях на година да съм правил, това са 80 грехове. По един грях на година, ама по един ли съм правил? Но всеки ден грешиме. А не, това е лошо, като кажа, ама той е свещеник, ама той е пастир, ама тя е дъщеря на пастир. И аз ви казвам, от Самоково имаше там две сестри, болни, и тя, аз съм от четири поколения, християнка, другата. Моя дядо беше пастир, молихме се и си умреха. Защо? Ами, защото идват с претенции при Бога. Какво като си на четири поколения евангелиста? Моят 10 поколения. Или па друг ще кажа, ние сме 10 поколения православни. И какво като сте православни? Сгрешила ли си православна сестра? Ако си изгрешила, Бог ще изцери. Ако кажа, че не си, няма да получи. Нали ме разбрахте какво ви казвам? Защото хората са се възгордяли и казват, ние не сме се грешили. Ама не е верно. Грешим всеки ден. Но има разлика между смъртен грех. Има разлика. Нали може всеки ден грешим, обсъждаме, коментираме, негодуваме, роптаеме. Това са грехове. Обаче има големи грехове, за които Библията казва, човек, който е извършил този грех да се убие с камъни, заслужава смърт. Той заслужава смърт. Тия грехове трябва да се изповядат. Извинайте, че ви задържа. Но отиваме при една сестра, кажи, сестро, нещо съгрешила си, не съм съгрешил.
вярващ. Да се молим, брат Петър, защото ще ми отрежат кръка. Ама не си ли съгрешил? Ама не си спомнил нещо да съм си? Не съм. Идва у нас една, откъде беше, не знам, от Северна България. Аз пазя съботата. Добре, сестра. Какво искаш? Да се молите, защото съм болна. Добре, се молим. Ма съгрешила ли си? А, не съм. Не, вика, аз пазя съботата. И стана дума нещо за лъжи свидетелство и така. О, да, да. Пред съда, вика, нали, излъгах там. Пред съда лъжи свидетелство. Е, четвърта заповед падиша, деветата. И за тая жена, която ви казвам, отрезаха и крака. И след като я отрезаха крака, тя тогава каза. Пред съда трябваше да свидетелствам защита на брат ми. И съдята каза, донесете Библия. Донесоха Библия и той каза, служи си ръката на Библията. Служи си ръката на Библията. Това е истина ли? Истина. Я вика излъгах. Тя е наша сестра, новородена, кръстена със Святия Дух от поколения евангелски християни. И после питала съдята, защо ме накара само мене аз да си сложа ръката на Библията? Защото знае, че ти си християнка. Другите и да им сложиш ръцете на Библия, той като не вярва в Бога, той ще лъже и ще и вярвах, че ти. И той отсъжда според нейната лъжа. А резултата сега вижте какъв. И не само това. Срещали сме такива случаи, пък и всеки за себе си може да каже колко е се опазил. Дай Боже, дай Боже да имаме такива хора. Но аз съм свидетел преди 40-50 години. Нямаше по евангелските църкви разведено семейство. Нямаше разведени семейства. И беха за пример. Две семейства се разведоха. И то беше гръмна цяла България. Че се разведат. И дойде и след него почнаха. От Бургас, от Варна, почнаха да се разведат. Ма какво правите ви, що се разведат? Идва един брат. Аз съм ми казвал примера там. Да каже Господ дали. Ма нема какво да казва Господ. Господ казва мразя напусничество. Жена ти изневерила ли те? Еми не знам. Еми като не знаеш, защо ще се развежда? Защото не му харесва и нещо си е неумил. И Господ каза, че си е хвърлил кръста. Ако се разведеш, си хвърли кръста и няма да влезе в небесното царство. И в съня ми викат, намери ми един кръст. Откъде ти намера? Всеки си има един кръст. И му казвам и той казва, то съм, дали от Бога, дали не, отиди и се разбеде и замина за Германия. Зареза тук детето си, зареза жена си. Сега не знам, а дали е православен, дали е католик, няма значение. Какъв грешник е, това е важно. Не, тия титли, ние, дето казва сестра, главен епископ, главен старейшина, главен... Моля. Брат Павел, и ще така да се пише отново, почетен епископ. А, сега е почетен? Да. А, вече не е глава, не е почетен. Това съм чела. Абе, тия думи нямат никаква стойност, тия дни. Грешници сме. Главен грешник Петър Велев. Това е. Може ли само да кажа за една минутка нещо? Да, кажи. Поне ще говорим за грехове. Сега на тих ходих на момент проход с една сестра. Да, но... Дядо е толкова хитър, да си сидям от едно представление. Вие си имате представление, така да че. Сега една вечер ми разходихме, защото беше само за времето да научва и да се разходим. Излезахме да след вечера малко да направим една обиколка и се прибираме. Той момент, в който се прибираме, заключихме вратата и се чука на вратата. Само се чука. И тя вика, кой чука? И обажда се някаква жена и казва, искаме да гледаме филм по телевизията. Нали оттам се казва. И сестрата вика, ние не гледаме телевизия. Нали? И те си отидаха си го раз, даже не знам кой беха, защото ги познавам. И сега аз си викам, мога да
Аз съм неспокоен и си казвам, защо сега ми говори така сестрата, когато гледаме телевизия, не, той има в стаята телевизор, гледаме. Ама човек, тя как го каза, аз се замълчах и нищо не е тя по-възрастна от мене, нали аз имам да много по-свято и така нататък, и имам уважение и не поспрях нищо да я кажа. На другия ден, в съседната стая беше празна и дошла една жена. И така надзърта през балкон и започна да говори. И аз не си спомням даже на какво нещо тази жена и каза на сестрата, сестрата пак е излъгана. И една жена се прибрави, аз си казвам, сестра, викам, искам нещо да ти кажа, ама нали няма викам да ми се обидиш. Тя ви казва, никога не се сърда. И викам, добре ще ти кажа. Снощи викам, като те чукаха на вратата и искат да гледат телевизия, ти защо викам каза, че не гледаме телевизия, когато ние гледаме. Когато гледате телевизия. Да. Тя вика, аз веднага вика се усъдих, че сбърка. А викам, не можа ли да кажа, извинявайте, уморени сме, ще си легаме. Нали, нещо друго кажи. Ама не да кажеш, че не гледаме телевизия. Сега викам, защо? Ей, сега викам с тази другата жена, дето дойде. Викам, аз много грешавам, защото аз много приказвам и много грешавам, брате. Аз съм осъждан много от себе си, ама това дявол си не хваща в тези работи. Ама аз се стрема дали ще е в мой ущърб или не да кажа истината. И затова съм неудобна на много хора. Нали, защото да се казва, е така, да се атакувам, да се казва. И аз се казвам, добре, да ще стра. Винаги се стреми да кажеш истината си, кажи каквато. Кажи, извинявайте, не ви познавам, кои сте ние. Нали? И не мога да ви пусна или каквото и ще да. Ама не да кажеш, ние гледаме телевизия. Ние гледаме сега. Как така ви гледаме? На други ред, пак. Ами въпросът е много важен. Да. Знаете ли кое е това? И тя не волно го прави. Сигурна съм. Ама дявол, виж как ти се слушава, да го направи. Да. Знаете ли кой е това? Квас. Квас, който се нарича лицемерие. Нали? Аз не гледам телевизия, аз не слушам радио. А им гледа телевизия, им слуша радио. Сега идва там при едно дете, при един мой приятел и вика, Чичо Христо, ти обичаш ли Исус? Ами обичам го. Ми тогава, що имаш радио? А техните родители се бият гърдите и казват, ние нямаме радио, ние нямаме телевизор. Обаче да не ги разкривам какво представляват. Ма какво като нямаш радио и нямаш телевизор? Ми като не ти харесва радиото, цък, гасиш го. Гасиш телевизор, верно е. Нас наричата там за Дейвид. 33 основания или какви беха, брат Христо знае. Причини. 33 причини да не имам телевизор. Ама аз не съм съгласен с него, защото по телевизията можеш да гледаш, ето, гледам сега някои дискове, които са, нали, на вярващи хора или някои неща, които пускаш телевизора, слагаш го там на това и си гледаш дискове или си гледаш некои предаване и трябва да имаме информация какво става по света. Не да седнем от сутрин на телевизора и да гледаме цял ден телевизор. То си има ред за всичко. Ама така не сме информирани. А това е квас. Понеже аз не гледам телевизор, съм много свят. Не си свят. А понеже не слушам радио, съм много, нали, много праведен. Това не е правдата, че не гледаш или гледаш. Верно е, ако гледаш порно филми или гледаш нещо друго, грешен си. Ама дори да не гледаш порно филми и да оглеждаш жените или да си фантазираш главата тия работа, ти пак си същия. Ти си пак същия, защото Исус го казва, който гледа жена с пожелана е прелюбодейство. Не може да се представим за светци. Тук, нали, едно са светиите, дето казва брат Тодор, друго са такива, които се правят на светци и трето са, които пак ги канонизират без да са светци или искат да ги канонизират без да са такива. Но това е желанието
на човека да се изтъкне, да се покаже колко е велик. И вие знаете, че свалиха иконите от църквите и наредиха в партийните централи и други икони. Знаете, нали, иконите, като целият централни икони. Политбюро, край до край. Да, целият на КПСС, на БКП, други икони. Ама не става. Не става, защото уважават се тия, които са служили на Бога и тия, които са изкупени от Бога и които са запечатани от Святия Дух, те ще бъдат прославени. А тия, дето човечите ги хвалят, може да ги хвалят много, да ги величават до небесата. Но в съдния ден ще се види, че обратната страна на медала, защото са станали велики на реки от кръв и на други престъпления. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че си дошъл на тая земя. Благодариме Ти, Господи, ние сега си спомняме за тия събития, за Твоето раждане, за Твоето обрязване, за Твоето поведение в Йерусалимския храм, между свещениците, между фарисеите, между тия човеци, които имаха себе си за много, много велики и святи. И Ти, Господи, им задаваше въпроси, на които те се чудеха, откъде е това знание, защото не знаеха кой стои пред тях. Същите или техните колеги постете предадоха на Пилат, за да бъдеш разпънат за греховете на целия свят, за моите грехове, за греховете на моите брати и сестри, за греховете на тази сестра Виолета от Кюстендил, която е болна от рак и предстоят, Господи, изследвания и може би операция. Ние те молим изследванията да бъдат верни, точни, да няма грешка, за да се назначи правилното лечение. Но едва ли ще помогне това лечение на медицината, ако Господи Ти не помогнеш. Затова те молим, докосни се до нея. Смили се, Господи, за Донка, изцери я, помилвай я, Господи. Премахни болките в стомаха, премахни, Господи, това колит. Молиме Те за това дете, 11 годишно, за което се молихме в събота. Дай му Христов ум, дай му силна памет. Нека да стане промяна в това дете, за да се утвърди баща му и майка му и роднините му. Господи, помилвай го. Молиме Те за Стилияна в Италия. Господи, промисли за изцелението на венците и зъбите. Аз съм свидетел, когато Валю дойде с подуто лице и казва, помоли се за мене, аз не вярвах, но той се обади и казва, спана от око, оправих се. Молиме Те за Антонио, 89 годишен, нормализирай дишането му, да може да се движи и да бъде добре. Молиме Те за сестра Къна от Господи Герман, тази сестра наша е паднала и чупила се кръка, но тя се оплаква, че има демонични нападения. Господи, ако нейният съпруг Иван продължава да върти махалото, изобличи го! Изобличи го да не товари дома си и децата си и потомството си. Изобличи го, Господи, да хвърли това махало и да се опомни и да се свести. Сега той твърди, че си му казал, че е спасен, но ако върши тия неща, нека да знае и да помни всички уния, които ги вършат, че е писано в Второзаконие 18 глава, че такива хора, които го борят, са умрели, питат махала и други неща са мерзост пред лицето на Бога. Молиме Те, Господи, за сестра Иванка и за Ради,
имат проблеми в Гърция. Молиме те за пастира на църквата в Калафата. Болен е от рак. Молили сме се миналата година за него. Получил е подобрение, възстановил се и сега отново се е разболял. Ако е отстъпил, ако е допуснал грях, изобличи го. Но дай му шанс, Господи, и изцери го, защото ти си мощен да лекуваш и раци, и тумори. Изцери го и помилвай го. Смили се за радости на Господи. Смили се за нея. Тя е в Англия. Има някакви семейни мъчноти. Смили се за радостинка от Варна и дай мир и радост в душата й. Господи Хавина в Лондон, моли да се молиме за да изчезне главоболието, след като сме се молили, тя заявява, че е получила подобрение. По-малко я боли главата, но ние те молим за пълно изцерение. Молиме те за сестра Фиданка от Пещера, която е в реанимация, оперирана в стомаха. Господи, помилвай я, върни от смърт в живота, укрепи здравето и силите й. Ако има наследствена обремененост, покри всичко с твоята кръв. Изцери я и върни от смърт в живот. Изцери и Богдана дъщеря й. Молиме те за Ивана, Господи, и смени се за това момиче. Съвършенна свобода дай в живота му. Техният дом се очисти от много неща, които са за изхвърляне. Говори директно на сън в нощно видение. Господи, ако има и други неща, благодариме ти за това, че употреби сестра Гергана да види тая картина, че е рисувана. Може би това момиче се е унесло и оставило дявола да нарисува тая картина, а тя не е виждала тия неща, които са на картината. Господи, ако волята ти е тя да стане художничка, помогни. Ако ли не, директно и се открие на сън в нощно видение да се откаже от тия намерения. Ако преследва слава и величие в това да бъде художничка, нека бъде твоята воля в нейния живот. Насочи я към професия, към университет, който е най-подходяща професия за нея. Може би учителка или някаква друга, но нека бъде не както тя иска. Освободи от амбицията, освободи от желанието. Господи, да не би това желание и тая амбиция да е от лукавия. Молиме те и за Димитър, молиме те да ни простиш, защото ние го осъдихме за това, че той ни мрази и мене, и Димчо, и други човеци, но ние знаем, че не той, а Сатана ни мрази. Духа, който е в него, от злия дух ни мрази, и ние те молиме, Димитър, да го освободиш от дух на омраза. И той да бъде развързан и освободен, да му просветне в очите. Сега те молим, благослови всеки един от нас, домовете ни, родовете ни, привличай към спасение на нашите роднини, които не те познават. Господи, молиме те, не знам какво беше това видение тая сутрин за тия дървета. Ако това е за България, ние те молиме, смили се над България, Господи. Смили се над народа ни, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, войни, между особици, вътрешни, външни врагове. Пази България, Господи, опази страната ни. Градушки, опази страната ни, Господи, от градушки, да не се съсипа труда на хората. Господи, помилвай ни и те молиме за Твоя мир. Ето, ангелите възвестиха мир на ония, в които е Божието благоволение. Помагай ни да намираме Божието благоволение и да имаме мир в домовете си, мир в сърцата си, мир в родовете си, мир в България, мир в Израел. Молиме те за мир в Украина, мир в Русия. Да не се избиват, Господи, пролива се кръв
Мир по шосетата на България, Господи, виждаш колко много загиват по българските шосета. Ние те молиме и за тия младежи, които са зависими от наркотици. И оние, които посягат на живота си и се самоубиват. Господи, спри тая зараза, спри тоя демон на самоубийство между младите и старите. Господи, тия хора не знаят къде отиват. Смили се за тия човеци, смили се за всеки един от нас и помилвай ни, Господи. Слава да бъде името Ти. Молиме Те. Сега желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам. Ако има некој, желая да се моли. Ако има некој видение, откровение, изповядайте ги. Има. Пастора Калафата. Да. Като се молеше, ето като една така змия беше застана така изправена. Има змия срещу амбона. Ами, се обадат, че им каже, вече има нещо, може да има магиосница в църквата или некои да клевети, да кълне или некои. За дърветата, брат Петър. За дърветата. От Бога ли не, от Бога чувам следното нещо. Антихристите, които отказват да се покаят. Антихристите, които отказват да се покаят, ще бъдат изкоренени. Изтребени и изкоренени. И когато се моли за мира и като спомена мир по шосетата в България, и пак чувам този стих. Няма мир за нечестивите. Няма мир за нечестивите. Това е положението. За Виолета, дето е болна от рак. Значи виждам един платноход, това е кораб с платна в морето, който отминава така. Мина и замина напред. Ами Виолета в църквата, в това в Кюстендил. Да се държи за църквата, да не е настрани. Много християни минават пред църквата, напускат църквите и се чудат после защо катастрофират. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Как става, не знам, но знам, че ни очиства. Не представайте да се събират. Продължавайте. За мъжа на тази сестра, която е в реанимацията ли беше, Иван? Реанимация? Да, дето Фиданка, се занимава с махал. Значи видях... А, не, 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 това е кънчо. Видях един чук, дървен чук, като тези, които са в прокуратурата, прокуратура. Нали? Ами, удар... има присъда. Е, такъв чук се показва. Така, за пастира в, в Калафат. Значи, виждам свещенослужител в официални одежди, такива... като патриарски, да, като епископ. Служебни. За момичето от Пещера. А, ли 11 годишно? Рисува, което рисува, което рисува демонично. Значи виждам на черен фон нарисуван скелет.
И това е. Ами скелете символ на смъртта. Господ да... Защо ме рисувала Сатана? Ма тя не е искала да нарисува Сатана. Ти не разбра. Тя рисува птици, но някога е участвала в спирит, в автоматично писане. Да. И тя казва, когато се концентрирам и рисувам, рисувам това, което трябва. Но когато се отклона и се разсея, ръката ми почва да рисува друго нещо, което друго нещо го видя и сестра Гергана, какво представлява? Черепи, кости, зверове и други работи. Защото не разбира народа, младите не разбират. Е, нищо не е. Тук идваше сестра Красимира, на Марето приятелка. Имаше много чудесни откровения и пророчества. Обаче нейната леля се занимава с автоматично писане. И ми извика професор Денев и ми каза, прегледай тия тетрадки. Въобще няма какво да ги гледам, пърли ги печката. Автоматично писане от дявол. Обаче тя защищава леля си. Не, леля ми е добра, нали е родина, леля е. И сега и тя има проблеми. Страхова невроза, някакъв дух, уж че постоянно я преследват, не смее да дойде на църква. И резултатите са катастрофални от тия наглед дребни работи. Не се изволявайте. Я да видим дали работи това автоматично писане. Нема да работи, ако Господ е с тебе. А ако си извършил смъртен грях, ще почне да работи. Кажи се. Вижте сега, автоматично рисуване, това е, знаете какво правят? Взимат бои, това е платното и те пърлят разни бои, взимат четки, мазват, без да мислят какво рисуват. И като идат там, виждат тук вампири, таласъми, черепи, сатани и това се получава, кажи брат. Някъде прочетал в интернет, колкото по-извъртен става живота на човека, света, толкова изкуството, което става, става по-абстрактно. По-извъртено и абстрактно. Ами добре, живи и здрави до събота, Господ да бъде с вас, с нас. Защото... Нещо за помазване, дреха да... На майката. Защото ми обвиняват и казват, ти не имаш право да благославяш. И аз не имам право да ви благославям, но казвам, Господ да ни благослови, не аз, Господ. Брат Петра, майка ми казва, като облече потни, къде се бяха, и вика се едно, вика някой му прегръща, вика в прегръща се чисто. Тя от време на време получава кризи, общо взето така държи по фронта. За нея ли? Помазвам тази дреха в името на Отца, Син и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете, за изцеление на телото и на тази сестра и за вечен живот. Доси здраве, изцеление и благословение. Амин. Помазвам те в името на Отца, Син и Светия Дух. За благословение, за изцеление и за вечен живот. Амин. Идите с мир.